Ние имахме възможността да имаме много директни въпроси и много хубав разговор с министър Тагарев. И министър Тагарев ни уведоми за всички дейности, които е направил Министерство на отбраната във връзка с помощта за Украйна. И аз съм много благодарен, защото ние разбрахме, че в последните 9 месеца много е направено. Голяма част от информацията е класифицирана, така че само хора с класифициран достъп могат да стигнат до нея. Но едното нещо, което искам да започна, е да призова нашите колеги от ГЕРБ да направят същото, както ние направихме, за да не се говори на така повърхностно ниво, а да имат задълбочен разговор с министър Тагарев, за да разберат колко много е направено в последните месеци. Едновременно с това ще дам и думата на министър Тагарев, да изцяло да се махне опорката. Ясно трябва да се каже, нито един български войник ще бъде изпратен в Украйна, просто не. И това ще искам да го чуете и от министър Тагарев, това, че този страх да бъде премахнат. Сега, аз не съм гледал, понеже имахме тези разговори, не съм гледал самата пресконференция на господин Борисов, но разбрах, че единственото, което разбрах, е, че ще отнема от 10 дена, за да ни се представи тяхната версия на документа. Според мен е много важно да работиме по-бързо. Знам, че имаме 3 дена почивни. Не трябва да са почивни за хората, които цялата държава стои на раменете им. Според мен аз бих призовал ГЕРБ да работят по-бързо, по-старателно, така че да имаме възможността да седнем да говорим заедно още този уикенд. Не трябва да чакаме конференция на Европейската народна партия или каквото и да било. Трябва да седнем, да говорим, да преговаряме и да се случват нещата, защото... Приемате ли коалиционно споразумение за целия мандат? Искам да видя точно какво означава това, защото в нашия случай ние го направихме много публично, в случая аз знам, че разбрах, че те ще ни го дадат формално, аз не мога да приема или да отхвърлям нещо, което не сме прочели. Все пак, пропорционално разпределяне на министри на база на тежестта в парламента е нещо, което вече е заявено от негова страна. Съгласни ли сте на подобен подход, да или не? Това, което съм съгласен, което той е казал, е, че хората не отиват на избори да гласуват за регулатори. Точно това е проблема. Проблемът е, че ако хората ходиха да гласуват за регулатори, нямаше да им се дига цената на тока, щеше да имаме наистина работеща КЕВР, наистина работещ КЗК, който... Да. Не, ама това е... Ама не, Иначе няма смисъл от упреци към избирателите. Кажете, вие дали сте съгласен с това, което ГЕРБ са поставили до момента? Не, аз не мога да коментирам нещо, даже което не съм гледал. Но това, което мога да кажа, е, че точно защото хората не ходят да гласуват за регулатори и толкова много определя техния живот, там трябва да е фокуса. Защото само да кажа, регулаторите са за 5 години, докато министрите са за следващите месеци. В този момент нищо не мога да приема и нищо не можем да приемем, преди да видим реално какво предлагат. Но трябва да го предложат максимално най-бързо, защото ние знаем едно. Ние на 6 март ще си спазим обещанието и академик Денков ще си даде своята оставка. Така че всеки ден забава е ден забава в несигурност, който не трябва на никой. Ние искаме правителството да продължи, ние вярваме на Мария Габриел, тя трябва да е следващия премиер, но това трябва да се случи максимално скоро. 10 дена е прекалено дълго. Но нека да дам думата на министър Тагарев. Все пак в един такъв кабинет държите ли да е ротационен? Задължително следващия премиер трябва да бъде Мария Габриел. Ние сме хора, които когато си дадем думата, си я спазваме. За външен министър Бойко Борисов каза, че ако продължите да настоявате, директно се отива на избори. Кажете и по тази тема. И ако искате все пак министър по европейските въпроси, предлага да разпределите министрите 10 на 10, защото стават общо 20. Нека да довършим тази тема. Но дори това е малко смешно. Знам, аз може би изпускам математиката, но когато един министър му се даде две роли и тези две роли се водят като двама министри, това е леко нечестно, защото един човек взима реално две точки, ако така се разпределя. Така че точно тези математики по никакъв начин не искаме да го коментираме, искаме да видим в момента тяхното предложение, да го прочетеме внимателно, да видим какво е предложението, да видим какво говорят за регулаторите, какво говорят за съдебната власт, нека не забравяме за Мартин Нотариуса, нека не забравяме за Пепи Еврото. Това са важните неща, които ни интересуват като български граждани, не само като политици. Един път в тази държава се управлява от министри и от Народно събрание извън цялата друга важност. Правите ли крачка назад от искането си вие да имате поста на външен министър? Тази държава,
Ако се управляваше от министри, само щяхме да сме процъфтели. Тази държава в момента се управлява от служби, които са нереформирани, тази държава се управлява от регулатори, които са нереформирани, тази държава се управлява от Висш съдебен съвет, който като натиснеш Enter всички гласуват с един глас. Това ние не искаме и нека не отвличаме темата с хитри ходове, как да се разпределят различните министри. Министрите са много по-малко важни от това, което става дума за така наречената перманентна власт. Всички български граждани знаят, че 30 години гласуват за някакви хора в парламента, за някакви министри и живота ни им се променя. Защо? Защото точно тези перманентна власт, която хората не говорят, но те управляват. Кой гласувал за главен прокурор Сарафов? Аз не съм гласувал за такъв главен прокурор. Не съм гласувал за шефката на КЗК да бъде майка на някой депутат. Не съм гласувал за службите, които не могат да открият едни шпиони като хората. Не съм гласувал, но те определят моя живот. Точно това в момента е по-важно и нека не си играеме на театър, а да седнеме и да решиме реалните задачи, които на българските граждани ги интересува. Иначе другото е продължение на едно и също. Говорене на театрални работи, а на хората живота не им се променя. На нас лично това ни омръзна и няма да отклониме темата. Нямаме ли ясен отговор за регулаторите, за Висшия съдебен съвет, за службите, разговор за министри, са е второстепенен. И сега обаче искам да дам думата на господин... Сме се превърнали в кабинет от външни министри, защото всички обикалят. Много ви критикуваше за посещенията на най-различни представители на изпълнителната власт. Доколкото знам, един министър, който беше атакуван, е министъра на туризма. Откъде да дойдат туристите? Да дойдат от вътрешните, от различните български градове или ги искаме да дойдат от чужбина? Другия министър, който е атакуван, въпреки че той наистина е експерт и трябва да видим колко добре се е справил, е човек, който трябва да търси инвестиции. Къде да ги търси тези инвестиции? От различните малки градове в България ли или от външни големи инвеститори? Тия неща, нека да не се заблуждаваме. Ние също не знаем, искаме да видим оценката, нали? Николай Денков е готов с оценката на министрите от преди един месец. Ще му се обадите ли на Бойко Борисов, за да му предложите да се видите и да седнете? Аз още във вчерашния ден съм му написал SMS и съм му звънял и съм му казал, време е да седнем да говорим. Стига толкова тези медийни изяви. Цялата държава нас чака. Благодаря ви.